Днес съм в Турция и в рамките на този един ден, който ще прекарам в тази държава, ще ви покажа много интересни неща. Първото място, което ще посетя днес е пещера Дупница, която се намира на около 1 час път с кола от границата. Пещера Дупница се намира в Странджа, както казах, на около 1 час път с кола от границата, като по пътя се минава през села. Дълга е около 3200 метра и е на 180 милиона години, като от нея започва и Резовската река, която представлява част от границата между България и Турция. Пещерата е прокопана от вода, като такива по-интересни скални образования може да видите към нейния край. Има изключително много прилипи, които летят насам-натам и ни пречат. След като приключихме с пещерата, спряхме в това малко кафененце в реката, като има и люлки. Предлагаше се и този характерен черен чай, който за мен е нещо ужасно. След като тръгнахме от кафето, където дава супер хубави лимонади, се запътихме към Лозенград, където купихме някои работи, аз си купих стол. След това за Одрин, където бяхме специално за да вземем лукум, баклава и памукова. След това тръгнахме към България, като на границата чакахме около 2 часа и половина. В Турция голямо впечатление ми направи, че турците приемат и нашата валута. Когато бяхме на пещерата, нямахме турски пари и се разплатихме с наши левове. Друго интересно е, че навсякъде слагат лика на Кемал Ататюрк, като дори на границата имаше негова златна статуя. А най-голямо впечатление ми направи колко мили и сърдечни са хората в тази държава.